Уникално съм излязъл на тази снимка. Снимаме ли? Аз съм Тодор Гладков, а днес ще ви кажа как да си изберете интериорен дизайнер. Изборът на интериорен дизайнер е ключова стъпка при обзавеждането на всяко едно жилище или офис. Първото нещо, което трябва да направите е намерете вашия личен стил. След това разгледайте портфолиа на дизайнери и изберете дизайнерът, чийто стил най-много се доближава до вашия. Проверете отзивите в интернет за работата му, след което организирайте си лична среща, защото добрата комуникация и това дали гледате в една посока е основополагащо за добрия ви проект. Поинтересувайте се за ценообразуването, за да няма неприятни изненади. И мога да ви гарантирам, че ако минете през всички тези стъпки, ще изберете правилния за вас човек.